Здравейте! Исках да направя едно кратко съобщение, че от утре ще правя блог 2, защото просто не ми се получава. Правя го, но нещо не ми се получава. И от утре смятам да се получи. И да, другото ми е съобщение, че у понеделник ще качвам последния блог 10. Не 10. Не знам кой ще ги преброя. И да. Ако виждате раницата ми, сега ще я нанеса. Йей! Здравейте! Това е моята раница за училище. Много е тежка. Пишете ми долу в коментарите. Ще има едно видео изненада, което няма да ви го казвам. Това е моята раница за училище. Тя е на попой. И вътре има ето тези учебници. Те са всичките потвързани. Така че не мога да ви кажа колко са в момента. Раницата ми е от Lidl. Да. 260 лева струваше. Много ми хареса и затова се взех. Не съм толкова голям фен, но съм фен на Виолета и на Сой Луна. Да, малко съм фен, но на Виолета много. Това беше видеото ми с едно кратко съобщение, но надявам се да ви харесало. Ако е така, дайте палчета нагоре и ще се видим в следващото клипче. Чао! След малко ще си лягам.